Alex. Ай, бягай да миля шаганцата. Ай, няма да ги виждам, виждам какви са сладки. О, ти той манинкото ли искаш да миляш? О, миляй го, Боби. О, о. Айди миляй ги и другите. Айди миляй ги, те дойдоха при тебе, виждаш ли ги? О, искаш да отидеш да миляш козленцата пак? Да. Айди бягай при козленцата. Я ги виж, те да чакат, Боби. Айди, няма страшно, няма страшно, Боби. Я виж козленцата, я виж козленцата, виж ги, виж ги за дуаганцата. Excuse me. Алекс. Алекс, бягай да миляш козленцата. Искаш да отидеш да миляш? Айди миляй го, викай. О, о, о. Само не го цункай, миляй го, миляй го. Не, не, не го цункай, не. Само го миляй. Къде искаш да отидем? Дай, дай ръчка на мама. А, да излизаме ли? Чакай, айди, ще да. Айди, Боби. Алекс! Айди, Боби! Къде искаш, Боби? Sorry.